И здравейте хора, аз съм Пил 42, до мен е... Как се казваш ти? Малко по-силно. Така, и ние ще снимаме в Diamond Craft. Аз съм owner, както виждате. Ето му. Да, същия. Хостъра е Party Pancakes. Ето го. Чакай. Да, мен ма кефи. Това е спауна. Така. Тук не го гледайте той нещо. Ето го, той е нашия човек. Има, нали, нов е сървъра, няма и една седмица. Има, по принцип, влизат повече хора, да, ама и за вечерта са не е зле. Така, имаме ларпове. Ларп. Екип. Ларп екип. Ето. Тук малко аз съм оунър, ама както и да е. Ето. Оунър съм. Малко не е довършен. Тая тинка е измамница. Ларп. Евент. Енчант. Ай, първо енчанта. Така, малко задърстен тук, ама както и да е. Енчантва се на него. Все също. Ларп евент. Че лагна. Така, ето тук, нали. Диспенсера. Ето го. С нищо. Празен е. Ларп XP. Аз не знам дали го довършихме него. Тъй. Така. Тук някой е грифъл малко. Паяк. Така. Ето го. Общо взето. Тук може да спредадете. Ето. Spawn mob. Warp. Free ranks. Free ranks. Така. Вие ще си ги прочетете. Дали? Има Warp. Кобещо. Глави. От 10 до 15 човека, като викнете, получавате рекламатор. Значи има SMS слуги, има PvP бос, ако имате 150 кила. Ето Warp глави. Още... Да, мързима малко да... той не е моята, бе. Моята е тук, ето. Мързима да слагам още глави. Warp правила. Първо ги прочетете преди да пишете, нали, преди да играете, защото, нали, да не стане проблем. Те малко глупост тога. Тъй. Warp survival. Има. Той пак от мен е Warp survival. Warp PvP event. Warp PvP event. Fly. Друг път ще ти го дам, Ето тук се биш, ама не губиш айтеми. Просто и тъй за евент и после получаваш награда. Тая вечер би CKD Legend. Така. Warp SMS. Така, тук има SMS. И аз се пъзи да ги прочита, бе. SMS admin 10 лева плюс бан. SMS VIP 240. За да станете, пишете на Skype. Я се пъзи, бе. Станислав.40. За да станете, пишете на Skype същия. Същото. Така. 50 с поръчка печелите 3 Gold Apple. Apple и малко не е написано вярно ябълка, ама както и да е. Не е писано от мене, да знаете. SMS VIP има права.
SMS-ът ми има права, ето ги Fit, Repair, Fly, Gmail, Kik и други. Пък SMS VIP има Repair, Fly, Chat Caller и админа има. Както и да е. За SMS там ме търсете. Full Diamond Set 6 лева, Full Enchant. Skype на главен Станислав.140. Бонус при Full Set 3 лек. 16 Golden Enchant Apple. 240. Full Diamond Mage 240. Така. И това беше от нас за днес. IP-то ще бъде в описанието и до скоро!